Днеска ще правим кросбар чалендж. Добре, и първи е Калоян. И нека ще видим дали ще има късмет. Давай. За малко. Добре, втори е Сава. Аре, давай след 3, 2, 1, давай. Не стана. И това е Митко. И давай. Горната града, бе, идиот. И Мартене, ти си давай. И това е скучния канал по скучената телевизия. За малко. Ай, Павеле, давай. И единствената горна града за деня. Спас. Центриране! О, Виктор вкара гол, трябва много да... Почвай! Слава! Илюминати! Не я вкарат. Не. О! Не убивайте репортера! И последния, аре, давай. Слабак. Митко, какво правиш без